Приятели, днес стоя пред вас не просто като част от движение, а като част от една идея, която носи силата да промени бъдещето. Това не е само политика. Това е призив към духа. Величие не е партия, която обещава. Величие е мисия. Това е съкровен стремеж за едно по-красиво, по-силно и по-справедливо бъдеще на България. Във величие ние вярваме, че България е не само земя, а душа. И нашата душа търси смелост, вяра и общност. Търсим онези, които не се страхуват да мечтаят за повече. Защото величието не е цел, то е път. Духовното измерение на величието е нашата сила. Защото величието започва в сърцето. То е осъзнаването, че сме част от нещо по-голямо от нас самите. Ако вярваш, че промяната е възможна. Ако искаш да бъдеш част от една общност, която изгражда, вдъхновява и твори. Ако чувстваш, че можеш да допринесеш с мечтите си за една по-красива България, ти вече си част от величие. Ела. Присъедини се. Защото величие не е просто движение, величие сме всички ние. Заедно.